За да ви покажа колко лесно достъпен е квартал Дружба, дойдох на един от груповите ни огледи с колело. И да ви покажа колко е чист и хубав квартала. Виждате, си има сметоизлозване редовно. Момчетата се грижат за хигиената. А тук един жител на квартал Дружба. Кажете вашето мнение за квартала. Доволни ли сте? Да, много уредено кварталче, блок по блок. Кмета помага ли ви? Кмета? Да. Нищо не помага то. И още един жител на квартал Дружба 4. Личи му по вида и на колата. Ето как изглежда и квартала. Зеленина, паркоместа, хубав асфалт, не като в Строгозия и панелки. Дори има и инвалидни места. Има големи квартални магазини, строежи, спирки, таксита, снек бар. Има и домашни любимци. Ето, казах ви, че има отговорници за почистване навсякъде. Почиства се квартала от край до край. Габи, кое ти беше за теб най-ценното, най-полезното от груповите огледи днес? Информацията, която получих от колегите за новите оферти на пазара. Добре. Първи висок етаж, защото е от другата страна. Слиза се долу по стълбите. Две спални, хол, кухня, голяма тераса, баня, туалетно отделно. Хайде да го видим. На Малдивите? Алекс, тук сме като в тропиците. На Малдиви. Бангаранга. Не, добре, ние такива сме продавали доста. Да, виж само малко сме продавали, такъв голям не съм ви давал. Колко е голям и нататък има още ли? Нещо има първи път. Той е от тук, от там. Продаваш маза за 99. Не. Първи висок етаж ще водим, че ние вижте раз. Хора са изпобършителни, стига. И общо взето, това е много бюджетен апартамент Дружба 4. Първият саниране, тази висока. Висок е, ще скочиш, ще скочиш. Тия пари. Така че не се Опа, извиня, Алекс. Тераса. Колко квадрата беше, Алекс? 87. Не мога да прекрача. Мале. Той не е верен. 126 ли си? И така, квартал Дружба е един от най-бързо развиващите се квартали в